Здравейте, уважаеми зрители! И добре дошли в поредната емисия на ученическата телевизия Глобус. Поредната, но пък първата емисия на телевизия Глобус за тази година. Нова година е време за нови мечти, ново начало и нови възможности. Ето защо ние от екипа на ученическата телевизия Глобус ви пожелаваме 2025 година да бъде година на успехи, вдъхновение и много усмивки. Нека новата година донесе здраве, щастие и споделени мигове с хората, които обичате. Пожелаваме ви смелост да следвате мечтите си, сила да преодолявате предизвикателствата и вяра, че всичко е възможно, когато се трудим с любов и отдаденост. Честита нова 2025 година! Нека бъде светла, успешна и пълна с нови знания и приключения. Днес ще ви разкажем за един вдъхновяващ жест на добрина и грижа, който ученици от нашето училище направиха по време на коледните празници. Тази година група от ученици от нашето училище решиха да внесат светлина и радост в домовете за стари хора. С много ентусиазъм и добро сърце те организираха посещения в няколко дома за възрастни хора в нашия град и село Главна. Там талантливите ни съученици пяха коледни песни, рецитираха стихове, танцуваха и зареждаха с любов възрастните хора. Каква е тази бяла нощ, която се спуска ненадейно над града и глас небесен шепне в тишината, че тук човек и Бог ще се родят, за да се върнат към началото нещата, когато всеки е намирал своя рай. Не и другаде, а тука, на земята, е осъзнавал, че животът няма край. Духът, преминал толкова пространства, се връща в тази бедна пещера, за да подскаже, че човекът има шанса да каже: дух съм и не мога да умра. Макар и скрит в обвивката на тяло, той трябва да пожертва всяка страст и даже и последното си одеяло да подари на някой непознат, като на брат. От тази нощ започва нова ера и всеки трябва да познае своя Бог. Христос показва как да го намерят в този свят, коварен и жесток. Каква е тази бяла нощ, която се спуска ненадейно над града и глас небесен шепне в тишината, че тук човек и Бог ще се родят? Тази инициатива показва, че добротата и грижата могат да направят празниците по-топли и светли за всички. Благодарим на всички ученици, които взеха участие в тази кауза. След упорита подготовка и водени от своите ръководители господин Стоянов и господин Велев, и малките ученици от нашето училище активно се включиха в общоградското коледно тържество, за да направят празника още по-вълнуващ. Това тържество показва силата на единството и радостта от празниците. Следващата инициатива бе коледуването. На вечерието на Коледа група ученици от нашето училище, облечени в традиционни носии, се препучиха в ролята на коледари.
Те посетиха домовете на хората и я ричаха за здраве, берекет и благополучие. Коледуването на нашите съученици беше не само красиво, но и вдъхновяващо напомнение за важността на българските традиции. Momci colade, coladele, coledari, colade, coladele. Ние сме рано ранили, ние сме късно къснили, тъпо на време тръгнали, в ранни нощи, полунощи. Тъмни сме друми тъпкали, дълбоки доли минавали, дренови криваци чупили, дойде на порти стигнахме на тези добри стопани. Ой, коладе, мой коладе, за да има до година до амина. Кажете, дружина, да бъде. Да бъде! Ой, коладе, мой коладе, тебе пеем, Бога славим. Колко звезди в ясно небе, толкова здраве в тази дружина. Колко здравец по планина, толкова здраве в тази къща. За да има до година до амина. Кажете, дружина, да бъде. Да бъде! Да ви дари Господ здраве и живот, късмет и берекет, да са здрави и силни момците, още момите. Кажете, дружина, да бъде. Да бъде! Коледо, Господ всичко ни изпрати, за да няма тази нощ ние да бедни и богати. Бог да дава вкъщи слава, дни честити и чиста съвест, дар в полето, дар в сърцето, добра мисъл, мир и милост. Кажете, дружина, амин! Амин! Благодарим на всички, които подкрепиха инициативата и на нашите млади коледари за тяхната отдаденост и талант. След празничните новини е време да отправим поглед напред и да направим специална прогноза за времето за 2025 година. Какви сезони ни очакват? Нека разберем. Време е за времето с теб. Здравейте! Аз съм Стефи и съм тук да ви представя прогнозата за времето тази година. Годината ще започне с нежна зимна приказка, очакват се студени дни през януари. Февруари ще ни изненада с няколко по-топли дни, а март, както винаги, ще ни донесе първите слънчеви лъчи, естествено, защото е месецът на жената. Пролетта ще бъде свежа и цветна. Април ще започне с повече валежи, но естествено през ваканцията ще усетим истинският пролетен уют. Юни ще ни подготви за горещо лято с топли и слънчеви дни, идеални за разходки в природата. Лятото на 2025 година обещава много слънце и високи температури. Юли и август ще са идеални за плаж и море. Но не забравяйте шапките и слънцезащитните кремове. Очаквайте ме много скоро с прогнозните оценки за срока. Време е да стегнем коланите и да залегнем над учебниците и да си пожелаем успех на класните работи. Чакай само да си помня. Здравейте, Здравейте, уважаеми... Нека новата година донесе много здраве, но ново начало... Опа, че друго. Не от твоите думи. Нека новата година донесе здраве, щастие и споделени мигове с хората, които обичате. Пожелавам. Здравейте, аз съм Стефи и ще ви представя прогнозата за времето тази година. Годината ще започне с нежна зимна приказка. Много е сложно написано. Кой го е писал този сценарий? Правя го. Искате ли да го направя сега първият?